Колко пъти ти се е случвало курсистът да не поглежда знаците или пък да обърква правилата? Напиши в коментарите. Да не говорим за моментите, в които ситуацията на пътя става напрегната и трябва да си както инструктор, така и пазител на спокойствието. Представяш ли си, само ако имаше вградена система, която ти запазва всичко? Както случващото се на пътя, така и случващото се в автомобила, докато ти се фокусираш върху обучението. Ето ти 4 причини защо да избереш Камкар за своята автошкола. Номер 1. Видео и аудиозапис на всяко занятие. Така ще можеш да гледаш и анализираш поведението както на курсиста, така и на обучаващия, ако това не си ти, а твой служител. 2. Разпознаване на опасни маневри. Ако курсистът прави резки движения или застрашава безопасността, Камкар записва всичко. 3. Сигурност при извънредни ситуации. Системата архивира случващото се, което е изключително полезно при анализ на инциденти или при разрешаване на спорове. И 4. Наличие на SOS бутон при кризисни ситуации. Камкар не просто записва. Тя ти помага да изведеш обучението си на ново ниво. С нейна помощ учениците ти ще виждат грешките си ясно, а ти ще имаш обратна връзка, която е ценна за тяхното усъвършенстване. Последвай GPS България за още полезна информация.